Сега обаче ще обърнем внимание на любопитното от света на спорта, благодарение на колегата от спортна редакция Илия Илиев. Здравей, Илия! Здравей, радвам се и аз, макар че огладнях вече като гледах това. И аз огладнях, много вкусно ми изглеждаше. Това смятам да си го приложа вкъщи веднага за обяд. Абсолютно. Предлагам ти да започнем с емоциите от снощи, тъй като те бяха много в последния ден от груповата фаза на Мондиала. Уругвайците биха Гана с 2 на 0, само че тази победа се оказа пирова, тъй като благодарение на не особено, как да кажа, желанието, не особено голямото желание на Португалия да победи в матча си срещу Република Корея, уругвайците отпаднаха въпреки тази победа. И това донесе много нерви на, съответно, на футболистите, които имаха проблеми с съдията на матча си срещу Гана през целия двубой. И ето след края на двубоя, вижте какво направи Единсон Кавани, една от големите звезди на Уругвай. Изкара си го на системата за видеоподпомагане на съдиите. Това беше много емоции, неговия... много е разочарован. Да, това е неговия знак на протест към съдийството в този матч и към всичко, което се случва. Ай. Все трябва да има някой виновен. Някой трябва да има виновен, ама вината си в тях, сега какво се прави. Да, ако си бяха спечели някой от предишните мачове, може би. Може би щеше да го целува. Да, вероятно. Излизане. Корейците обаче с победата срещу Португалия 2 на 1 се класираха за осми на финалите като втори отбор и така вече. Голяма изненада е това, Илия. Голяма изненада. В група с Уругвай, да. Да, голяма. Може изненада да се каже. Кой обаче беше в основата на успеха на корейците? Можеш ли да един футболист да ми кажеш, който според теб е бил? Ким! Права си! Права си, Ким беше човека. С нощи само 4 обаче в корейския отбор се казваха Ким. Сега ние пускаме състава от матча с Уругвай, където са 5. Вратаря и цялата защита се казват Ким. Ким. Тежко му на коментатора. Кажи ми как, аз разбрах, че смисъл, аз не му сега гледам този матч с нощи. Просто малко повече се задържа в студиото. Обаче как коментаторите успяват? С първите имена ли? С първите имена разчитат на големия телевизор. Ким подава на Ким и Ким хваща, връща на Ким. Ким се засилва към вратата на Ким. Центриране на Ким, удар с глава на Ким и това е гол на Ким. Значи, трябва да имаш, ако не си на стадиона, трябва да имаш голям телевизор, за да виждаш номерата. Да. Това е цялата схема. Иначе много трудно, защото те си приличат. И успех на Ким, отбора на Южна Корея в следващото представяне. Браво на тях. Абсолютно. Те отиват да играят с Бразилия, така че там ще имат нужда от голям късмет. Хубава снимка, която засвидетелства уважение. Показва, че всеки трябва да помни откъде е тръгнал. Ето ги френските звезди, световните шампиони от Франция, които продължават към елиминациите. Тук всеки от тях позира с фланелката не на сегашния си отбор, а на отбора, от който е тръгнал към големия футбол. Отбора, на който е юноша. По този начин показват на всички млади футболисти, че никога не трябва да забравят откъде са тръгнали. Откъде са тръгнали. Много е хубаво, много красива снимка. Страхотна инициатива. И носят емоцията от началото, от детството, усмивката от едно красиво бъдеще. Ами то всеки се сеща за тези неща, които е преживял, как е започвал и може би това укрепи наистина. Това е. Супер. Една жена, която вдъхновява мнозина, тя е звезда в TikTok, виждаш какво може да прави. Казва се Маими Асгари, много актуална в момента, тъй като тя жонглира с хиджаб. Знаем тази тема за човешките права, знаем какво се случва в Иран в момента с протестите. Тя по този начин... Уникална е. Отиде в Катар, пуска TikTok видеа с това жонглиране, с хиджаб, разбира се, и по този начин показва на всички, че няма значение как изглеждаш, откъде си, можеш да преследваш мечтите си. Тя е в Дания, там е родена, там играе футбол, а последното и видео от 1 декември в TikTok събра 19,6 милиона гледания. Изключително популярна, но е много вдъхновяваща млада жена. Или аз ти предлагам следващия път, когато дойдеш в нашото студио, преди да е приключило световното по футбол, моля те, ела с една топка, аз пък ще опитам на токчета да видим дали мога да жонглирам. С обувки и с токчета сигурно сме много лесно, но можем да пробваме. Ще намерим това. Това си е предизвикателство, така давай да ги почваме. Правиш го, аз го приемам. Добре. Добре, следващия път, когато сме заедно, стопка. С удоволствие. Говорим си за световното, не само резултати има там, има много интересни факти. Именно тези факти са акцента в следващия епизод от Мондиала на звездите. Знаеш рубриката? Знае, следя с много голям интерес. Супер, значи ще ти е интересно сега да видиш участието на Слави Клашъра, човекът, който създаде култовия канал The Clashers, показва ни много факти във всички сфери на живота, включително и в футбола. Например, знаеш ли кой е най-бързия гол? Не. Ще разбереш след малко. Също така има отбор, който отказал да участва на световно първенство, защото не са му позволили играчите да бъдат боси. Много интересно. Да. Много ми е интересно. Всичко това ще видиш сега в видеото. Целият епизод естествено на сайта btvsport.bk. Много ти благодаря, Илия. Гледаме! Загадна за това, че излиза епизода с фактите за световните първенства. Да, да. Дай нещо в аванс.
Има много интересни, между другото. Аз винаги гледам фактите да не са само дати и резултати, ами да има нещо по-пикантно, нещо интересно. Много се смях на един факт, който беше от първенството през 1950-та, когато Индия си спечелват място за групи, за всичко, класират се, така да го кажем. Обаче се отказват, защото от FIFA не им позволяват да играят боси. А те през цялото останало време си увиват едни бинтове около краката и така играят. Боси с пръсти, с всичко. Те с обувки не могат. Не могат с обувки и така се отказват. Е, това никога не съм си представил, че липсата на обувки може да е такава причина да се откажат от първенство. Има много причини. Дава още няколко факта. Да не изреждаме всичките 50, да, за да могат да гледат хората, но все пак нещо в аванс. 50 са много. Има и други случаи. Примерно южноамериканците си остават най-лудите на тема футбол, като глава от населението, фенове. Но през 60-та година е много напечено положението в Южна Америка като цяло. И политически, и футболно пак. И така класирането в групите става причина за избухването на истинска война между Хондурас и Салвадор. Истинска война с 3000 загубени животи, като ООН и ФИФА ги предупреждават двете държави, че ако не спрат веднага, няма да ги включат в световното през 66-та. И фактически тази заплаха преустановява военните действия. Ето това е. Не мога да си представя. За Катар нещо? А, Катар има много факти. Аз даже изкарах един епизод специално за тази държава, но катарците е интересна. Интересна култура, различна. Знаеш за скандалите, които съпътстват това, да, световно. Всички сме ги тъвкали. Катарците са ясни. Те си противоречиво там цялото световно. Ще става все по-интересно и по-интересно. Ама за друго искам да питам. Сеща се кой е най-бързия гол в историята на световното първенство? Най-бързия? Да, от началния сигнал на съдията, кой вкарва най-бързия гол? Не знам дали ще имам толкова време да мисля, но по-скоро ти ще ми кажеш, защото си го извадил, нали? Да. Кой? Това е Хакан Шукюр през 2002, 20 години, 11 секунди след началния сигнал, отбелязва гол. Това е Турция с някого. Турция с Южна Корея, ако не се лъжа. Даже си спомням, че в Пловдив на центъра, там римския стадион долу, където е разкопан, имаше заведение с огромна видеостена, като кино беше външно и се събирахме да гледаме там световното и точно даде началото, ние сядаме още какво става, изнъж гол! И турците отбелязали в 11-та секунда. Това е най-бързия гол. Най-бързия гол в историята на първенството. Супер. Той за купата има интересни факти, знаеш, те се е крали през годините, да, куче намира, какво ли не, друго нещо да си извадил за купата. Да, купата като трофей всъщност е направена от злато, наистина. Много хора си мислят, че е фалшива, но е златна, обаче е куха отвътре. И експерти казват, че с размери, нали, тя е 36 см, с такива размери, солидно златно парче би тежало около 70-80 кг. Те няма да да се израдват. Така че куха отвътре е 5-6 кг, като стойността и се оценява на около $200,000. Да, ами прилично. Прилично. Като имаш предвид, че отбора прибира и 42 милиона сега от Катар на първо място и купата, добре са. А те изобщо с парите Катар май нямат никакви проблеми. Никакви проблеми. Виж как се харчат. Цели градове се строят там. Да, 7 стадиона, градове, да, така от нищото. Напълно. Те е петрол. Петрол да искаш. Те парите им никнат от земята, както се казва.